HomePoint ви представя инвестиционен имот с отличен потенциал, разположен в село Ваклин, община Шабла, развиващ се район по Северното Черноморие. Имотът включва 4 съседни парцела с обща площ около 8180 квадратни метра, предназначени за ниско застрояване до 10 метра, което дава възможност за реализиране на различни инвестиционни проекти. Локацията е много удобна, само на 300 метра от главен път, с токи вода в имота и лесен достъп през цялата година. В имота има и съществуващи сгради, което позволява бързо стартиране на проект или адаптация според нуждите на инвеститора. Само на 10-15 минути се намират едни от най-чистите и дълги плажове по Северното Черноморие, както и Шабленско и Дуранкулашко езеро и местността Яйлата. Имотът е подходящ за караван парк, къмпинг, вилно селище или екокомплекс с възможност за много добра възвръщаемост. Отлична възможност за инвестиция в район с развиващ се туристически потенциал. За повече информация се свържете с консултант Владимир Темнялов на посочения телефон.